От какво е необходимо да се освободите, за да достигнете това, което ти нарече свобода? Тоест, какво ти е наложено и ти пречи да бъдеш свободен? Това е лесно да се резюмира. Това са всички твои животински инстинкти, които ние наричаме негативни черти на характера. Те ти се налагат. Твоята алчност, страх, суета, желанието да управляваш, волята да доминираш и така нататък. Всичко това ти е наложено. Какво ще е наложено? Цялото възпитание, което си получила, както и целият ти минал опит в този живот. Всичко това на теб ти е наложено, натрапено. На повечето неща ти дори не ги забелязваш. Това създава определен товар, който пречи да бъдеш свободна. Какво още е наложено? Кармата на миналото. Кармата на миналия живот, която ще използва инстинктивните черти, също твоя житейски опит и възпитание в този живот. Ако някой иска да узнае какво е свобода, то вместо да говори за това чрез мислите, чрез всевъзможни теории, всички философии, подобни на тях, имат някакви идеи и теории за свободата. Не е страшно. Те могат да имат теория. Но вие можете да се учите да вървите към свободата. Но за това е необходимо да се освободим от всичко, което ни е наложено. А следователно от животното в нас. И възпитанието и обусловеността и лошият опит. Той също е внесъл определен товар върху нашия живот и върху това как виждаме света. От момента, когато се освободим от всички тези влияния, ние можем да започнем да говорим за свобода. Но до тогава това е само история на мисленето и ума. Духовният път е също и път на освобождаване.